Зариба. Какво ще ловим, бе? Ние не возим ли картофи отзад тия крузери? А! Возим, това са пушки, бе! А! Зелени пушки ли? Да, бе! За богомолки! Каква е та лодка, дете гони отзад, бе? Е, бах ти грозната лодка! Та, не фаща, бе! Мале. Не фащаш ти го. Мале. Ти майстър на за риба, а? А не за гъби. И тази лодка продължава да гони. Ще фаним ли бат Печо риба? Не знам, там е божа работа вече. А? Божа работа. Аз викам 3 сомчета не иска да фаним. Абе и 2 да са пак добре. Добре. Айде. Айде на слука. На слука. Господин Мърво е пред нас с новата модерна лодка. Какво правиш, бе, красавчик? Ей, ние да не взехме да отидем за риба, бе. Ако може и да хване, че жената и децата гладни стоят. Момчета, информация. Страшно много паднал язовира. Душички. Бягат ли? Не. Там са. О, те са много. Много са на по-надолу. И долу има. Долу до водата виж пият водичка. Да. Увеличи ги малко тия долу където са. Увеличи ги, ама се разваля качеството. Чакай ги още малко, те могат да ни избегат тук. Ще цяла групичка. Горе, бежи, горе. Виж повече колко са на. 2, 4, 5. Е тая голямата. Ти където вика, че Кат Конг не играе, че била твърда. Ето, гледайте дали е твърда. И как играе. Сега ще го зумирам. Абе, ти не ми даваш да спър клипа, бе, човек. Моля, такива работи, бе. Фишон. Колегата. In the mix. Обаче, момчета, малко ми е кофти. Знаете, че сме хващачи. Обаче, ще гледаме после. Обаче, не мога да карам. И с едната ръка трябва да го вада. Обаче, не, ще мога... Загаси. Не, няма гасени. Online in the mix. Давай го тук, сега да ги... го вадим, то мърляк. Чакай, спокойно. Не искам напрежение в лодката. Искам да се кефиш. Сомчи 2-3 кила. Няма, давай, спокойно, сега ще го вадим. Давай, леко така, лекичко. Малко аваншето, леко само. Така усмивка. Абе, много ги разбираме. Що ги разбираме толкова тия риби, бе? Майка му да е, бе. То туристи станаме, мая, ние няма да возим. Вади го, да. Се показва. Давай. Давай да го видим, това е някой бебе. 2-3 кила. Не, бе, човек. Голямо ли? Усещам го. Що не прибереш твоите бъдеца? Давай, няма да спаш. Няма да спирам клип. Това ще е рибата от 5 години. И то на въблер, който аз съм ти дал. Давай. Една на друг. Дръж го. Така, дръж.
спокойно, дай пръчката надясно, бе. Дай пръчката, моето да, окей. Да, няма величина нататък. Няма страшно, дръж си го така, дръж си го, дръж си го. И блъскато. Дръж си го, изнеси си го леко вдясно. Не го напъй, не го напъй. Да, уморим, бе. Да, а, така си го дръж, то сега съм. Като подводница. Сега си го така. Виж, че отиде към мотора. А, така. Въртим обаче. Въртим, гледаме да случим. И бах, тъпки тука. Пичове, спирам клипа. Върви в линията. Защото трябва да вадим сома. А? Давай. Пържилката. Пържилката ли е това? А? Тя тази 12 кг, тази пържилка. А, мой повече. Добре. Отличник. А?